Тази сутрин продължава. Мария Ценцерова отново е при мен, за да ни разкаже какво се случва в бежанските центрове в съседна Гърция, за да идват пък бежанците тук в България с някакви много щедри обещания. Здравей отново. Здравей, Тони. Само преди ден бях в центъра за настаняване на бежанци във Враждебна. Там има напрежение, то сериозно напрежение. Група, дошли от Гърция, сирийци са готови да обявят гладна стачка и поставиха ултиматум пред ръководството на центъра до следващият понеделник. Тяхното искане е да бъдат върнати в Гърция. Защо? Защото там са получили обещания за един чудесен живот, който ги очаква в България. Къщи за всяко семейство, по 500 евро на човек, месечна издръжка, възможност да ползват редица социални привилегии в страната ни. Показвали са им филми, в които България изглежда едно чудесно място за тях. Обещавали са им наистина живот, който те вероятно търсят. А това, което държа в ръцете си, едно семейство ми го даде, Иса и Авин. Това е брошурата, която те са получили от Международната организация по миграция. Макар и в далеч по-оскъден вид. Брошурата има България. Картата на България, обща информация за България, а на тази страница, под тази къщичка, която виждаш, текста в общи линии гласи, че те ще получат в времето, в което тече процедурата им по получаване на статут след това, финансови средства, с които да покрият разходите си за жилища, за живот, транспорт, преводачески услуги, въобще. Вижда се и България, как така се отразена. Да, на първата страница е стандартната информация за страната ни, географско положение, организация на управлението и всичко останало. Какво им обещават там? Защо тези хора се чувстват принудени да изберат България? Техния разказ. Как ги приемаме ние пък, когато кацнат на българска земя? Защото те се озовават при нас по една програма за релокация, така се нарича. Ние сме поели ангажимент в този кризисен за Европа момент да приемем част от бежанците, които се намират в Гърция и Италия. И част от тази бройка всъщност я запълваме с хората, които тази седмица. Те с самолети пристигат, така ли? С самолети, минал седмица 15 души, през следващата седмица се очакват. Още, но всичко, което ни разказват те. Отговорът на тази организация, Международна организация по миграция и как българските институции се справят с казуса, да видим сега. За 278 души от Сирия и Ирак, центърът за настаняване във Враждебна е последна спирка. Почти половината от тези хора са деца. През миналата седмица в центъра са изпратени от гръцките власти Иса и неговата съпруга Авин. Двамата идват от Алепо. Там той бил шивач, а тя още учила. Платили хиляди долари на трафиканти, за да избягат от войната и разрушения си живот. Там почти никой не остана. Само тези, които са много възрастни и които няма как да тръгнат. И тези, които нямат средства. И сега вече, като дойдохме тук, срив. Защо срив? Казаха ни, че в момента, в който кацнем, в началото ще отседнем в някакъв комплекс. Показаха ни снимки с апартаменти, че една седмица ще бъдем в този комплекс. Такива снимки, такъв комплекс. Аз мисля, че и в Германия няма такива. След това ще ни настанят в къща, ще ни дадат финансова помощ за цяла година. 500 евро на месец. За абсолютно всеки. Ние казахме, това е невъзможно. България е бедна страна. Все пак не сме толкова паднали от небето. Четем и знаем, интересуваме се. И не само аз, и всички като мен казаха. Възможно ли е наистина България да е обещала да ни осигури всичко, което вие казвате? Да, разбира се. Вашата работа е свързана с Върховния комисариат. Но попаднахме в една огромна измама. Всичко е лъжа, лъжа, лъжа. Таша Алмала и приятелите му също пристигат от Гърция по програмата за релокация. Показаха ни някакъв лагер, но той като хотел. Все едно е 5-звезден хотел. Като ни казаха, че там всичко има, дори и спортен клуб. А ние като пристигнахме тук, видяхме, че всичко е точно обратното. Това е картата. Всяка седмица ни даваха по 90 евро.
Ние това нещо го взимахме в Гърция и ни казаха, че като дойдем в България, това нещо ще е много по-добре оттам. Поискахме да се срещнем с някой, който представлява България. Да се запознаем с него, защото от Франция дойде човек, от Естония дойде, от Холандия, от Белгия, от Австрия, от всички държави дойдоха. От Румъния дойде представител, който да представи държавата, но не и от България. Казаха ни, че България са отказали, няма да има представител. Говорили с посолството и оттам са отказали да изпратят човек. А кой представи България като добро място? Международната организация по миграция ни показа едно видео. Беше снимано НДК, площадът на НДК и някакви кули. И казаха, това е България. Жилище обещаваха ли? Да, дори и в това нещо го пише. Така, добре дошли в България. Такива брошури получили също Иса и Авин. В тях е написано буквално. След като получиш статут на бежанец и в периода преди това, който може да продължи до една година, ще ти бъдат предоставени финансови помощи, с които да покриеш разходите си за жилище и живот. Ще ти бъдат осигурени социални услуги и здравни осигуровки, обучение на български език, социални и културни насоки, техническо и професионално обучение, покриване на разходите за транспорт и придвижване, преводачески услуги. Като този документ е, така се каже, с бланката на Международната организация по миграция, ИОМ. Този документ в сравнение с това, което ни казаха, е нищо. Добавиха много, много неща освен това. Еми, ако на вас ви кажат, че ще живеете в, примерно в Малта или някъде в Акапулко ви дават жилище, нали, условията са такива и такива, обаче когато отидете в Акапулко няма и чадър, няма и колиба, в която да се настаните. Нали, нещата са различни. В един член 33 пише подслон, храна и облекло. Значи никой не може, не бива и да си позволява да обещава жилища, да обещава пари, както на тях им е обещавано. Кой рекламира така България пред тях? Реално гръцкото власти, които се занимават с бежанци. Международна организация по миграция. Тази организация представлява Европейския съюз. В Международната организация по миграция членува и България. Ръководител на мисията в София е Радослав Стаменков. Ваши колеги в Гърция разказвали ли са им за помощи в порядъка на 500 евро месечно за човек и самостоятелни жилища? Категорично не. А въобще за някаква финансова помощ, която ще получават? Детайли от интеграционните пакети не са обсъждани на етап преди заминаването им в България. Думите са едно, написаното е друго, ще се съгласите. Така е, да. Една брошура искам да ви покажа, да, която са получили доста от тези хора. Аля, ще дойдеш и за малко? След като ви бъде предоставен статуса на бежанец, вие можете да получите парична помощ, която да покрие разходите за жилище и настаняване. Естествено, всички тези помощи имат финансово измерение. В повечето случаи хората не получават пари в брой, а получават услуги. Т.е. някой заплаща за тези неща. Разчитате, че не са били подведени от вашите колеги? Категорично. Сирийците, попаднали от Гърция у нас, предупредили всички свои близки, че тук къщички няма. Няма да получават и по 500 евро на месец. Казват обаче, че другата седмица пристига следващата група. Тези, които тръгват в четвъртък, ни пишат, на тях са им казали, друг шанс нямате, освен да тръгнете за България. Значи там ги карат на сила. Ние отихме в ИОМ, тази организация, и ни казаха, че нямаме друго решение, освен да тръгнем за България. Казаха ми, имаш 10 минути. Или подписваш и се съгласяваш, или оставаш в Гърция. И ми казаха, ако останеш тук в Гърция, ще останеш незаконно, без документи. Ние сме 15. Другата седмица ще дойдат още 15. И така ще станем 100. И лека по лека пълнят България. И лека по лека проблемът ще стане голям. В Гърция това, което се случва, няма как да се оправи. Ще дойдат още. Защото така или иначе ги лъжат и някои вярват. В Гърция ни казаха, България ви лъже. Не е така. В България ни казват, Гърция ви лъже. Не е така. Все пак това са две държави в Европейския съюз. И Гърция, и България. И не можеш да разбереш коя от двете държави лъже.
Дойдохме в България със самолет, съвсем законно. Полицаите ни хванаха и ни вкараха в ареста и ни питат, кои сте вие? Те дори не знаеха, че ние пристигаме от Гърция по тази програма. Аз не съм дошъл тук с трафик. Вие ни поискахте. Вие се съгласихте да ме приемете и ме арестувахте. И ми казват, ние не сме те викали, Гърция те прати. Мъничко търпение, той е в Антиспена. Дай се казва на месец, два, вие ще се убедите. Сирийците поставиха пред директор на центъра ултиматум. Дават му 7 дни, за да ги върне в Гърция или моментално да получат статут и парите, които са им обещани от нашите съседи. Ако до края на седмицата нищо от това не се случи, мъжете и жените обявяват гладна стачка. Разбира се, вие ще бъдете виновни за всичко това, за всичко това, което може да ни се случи по време на, на стачката. Ето това са нашите искания. Ние сме наистина интелигентни хора и разчитаме на вас. България няма вина за всичко това, което се е случило. Какво се е случило там? Полагат ли им се такива пари, каквито те имат описани в исканията си? Точно и ясно е казано, че финансови средства не се полагат по програмата. Тук е въпрос, че са вече в нашата страна и негативите ги убира, т.е. поемаме ние. Върнете ни, елате с нас, качете се с нас на самолета и като пристигнем в Гърция и там ще продължим. Със сигурност там ще ни чакат информационните агенции. 7 дни. Или ни връщате в Гърция, или ни купувате билети за там. Или спираме да ядем, спираме всичко. За тази сутрин, Мария Цънцарова, BTV.